Протест пред съдебната палата в Пловдив. Десетки се събраха заради намалената присъда на гръцкия студент, прегазил 16-годишна ученичка на спирка в града. Протестиращите поискаха съдът да отмени решението си, а правителството да промени законите, така че виновните шофьори да получават адекватни наказания. Изненадващо, миналата седмица съдът помилва Христос Боскос, като отмени 2-годишната му условна присъда и му наложи глоба от 5000 лева. Окръжните магистрати отмениха и обезщетението от 12 000 лева, което трябваше да бъде изплатено на момичето за лечението й. До момент Катерина Матеев е претърпяла 5 операции. Предстоят и още 2. Кари беше просто шокирана. Тя остана безмълна и не можеше да повярва, че това е решено, при положение, че преди 3 месеца имаше друго решение. Но опитвам се да й обясня, че това са законите в България. Просто крещяща несправедливост. Няма друг начин да го определя. Явно има вратичка и съответно използва тази вратичка. Не може човек с няколко последователни глоби за превишена скорост да му бъде даван нов шанс. Значи един вид това е абонамент за бързо каране. Плащаш си глобата и продължаваш да караш без последствия. Да оставя едно дете на инвалидна количка и така да го освободят, просто това е... Никъде го няма в никой съд, в никой свят. Той се призна за виновен още на досъдебното производство в момента веднага след катастрофата. Аз пледирах още на първа инстанция, че в случая трябва да бъде наложено административно наказание с освобождаване от наказателна отговорност. На практика приложиха закона.